Здравейте, скъпи приятели, с поредната група въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Започвам с една тема, която повдига нашия потребител, D, долна черта, X, не знам точно как е формулирано името му в нашия форум или група, където той се подбизава, но те или иначе темата е особено интересна, много актуална. Става дума за Серджо Маркьоне и неговата дейност, която очевидно е породила доста страсти през последните години, и оценката за неговата дейност е първа ще се получава в света. Що се отнася до това, което аз мисля като неща, които той успя да свърши, без никакво съмнение постигна невероятни резултати в изграждането на групата Fiat, в сливането с Chrysler, на придобиването от страна на Fiat на Chrysler, в заздравяването на цялата компания, изобщо в целия бизнес, който той изгради през последните години, би могъл да получи единствено и само похвали. Сещам се за една много скорошна среща с италианския посланник Стефано Балди в София, който покани така на група журналисти да си поговорим за италианското автомобилостроене и не само, разбира се. И естествено, господин Маркьоне беше в центъра на нашето внимание. Господин Стефано Балди обясни, че резултатите, които този човек е постигнал, са наистина фантастични в всяка една перспектива, към която може да се погледне към тях. Защото да, част от производството се изнася от Италия, продажбите дори в самата Италия на някои марки не вървят добре, но в крайна сметка светът е различен. Трябва да се търси успеха на глобално ниво, не само единствено и само в Италия. Аз, например, имам някои забележки към неговата дейност относно, примерно, изчезването на марка като Ланча, относно начина, по който започна да се развива Ферари в един определен момент. Имам предимно в бизнес план, не толкова в Формула 1. От друга страна, обаче, ефективността на работата на този 66 годишен мъж с италиански корен и канадски паспорт, изключителна дейност, наистина е забележителна. И може би най-големият въпрос е какво ще се случи от тук насетне. Нали? Дали Джон Елкън, който е наследника на фамилията Аниели, той е син на дъщерята на Джани Аниели, на голямата фигура в Фиат, човека, който направи Фиат империя и така нататък, дали той ще следва същия този курс в бизнес отношение, в отношенията с хората, едва ли, но да видим наистина как точно ще се развият нещата. Иначе Маркьоне действително е изключително харесван от една част от хората, почитатели на Ферари. От друга страна има и много критици към дори самия начин на работа, който той имаше. Един колега наскоро сподели, че на среща на шефовете във Формула 1, на която се обсъжда, например, бъдещето на спорта след 2021 година, той изключително безпардонно и арогантно прекъсва господина Рива Бене, като му казва: мокни, искам да чуя нещо съвсем различно и така нататък, което не му прави чест. От друга страна, пак връщайки се на резултатите на Ферари, особено в последните два сезона, се вижда, че начинът, по който Маркьоне водеше отбора, даваше резултати. Колко дългосрочна може да е една подобна перспектива, един подобен начин на работа, е съвсем, съвсем друга тема. Както е съвсем друга тема и това в следващите етапи от развитието на автомобилната промишленост, какво щеше да се случи с Fiat, какво щеше да се случи с Jeep, с Chrysler и така нататък, защото сега нещата се променят, но политиката, която Маркьоне имаше, беше изключително ефективна. Така че, как да кажа, трудно е да се даде еднозначна оценка на един подобен човек, на една подобна личност, с такова огромно значение в автомобилния бизнес като цяло, с такова огромно значение в Ферари. Какво от тук насетне ще се случи с Ферари, за мен е особено интересно. Как Джон Елкън, примерно, ще се сработи с Маурицио Рива Бене. Маурицио Рива Бене в същото време вече има една подкрепа от страна на цялото ръководство, тъй като резултатите са му по-добри. И според мен, поне в близка перспектива, това, което направи Маркьоне до сега, ще дава само позитивни резултати. В бъдеще вече
ще бъде по-трудно да се, да се отговори и да се даде оценка дали всички тези промени, които бяха направени, защото пак се връщам към този разговор с Стефано Балди, който обясни, че света се променя. В Италия вече се прави дизайна, прави се планирането, правят се един клуб дейности, а самото мръсно производство може да се изнесе някъде в, в чужбина. Дали всичко това ще донесе някакъв резултат в, в бъдеще, предстои да видим. Така че много, много интересна, много е дълга темата и е много разностранна. Може би аз се хвърлям от един аспект в друг аспект, но, но факт е, че, че Ферари в момента, поне в настоящата ситуация, със сигурност не спечели от тази толкова неочаквана за мнозина загуба, макар че се оказва, че всъщност господин Маркьоне има рак на, на рамото и че тези операции, които са му били правени, съвсем не са били толкова прости, колкото изглеждаше в първите съобщения и така нататък, и така нататък. Така че това мога така да, да нахвърлям по-скоро по, по темата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.